Добър ден! В това видео ще разгледаме кодовете за грешки на електрическия котел Technics. Открито е текущо изтичане, грешка едения. Възможна причина е нарушена цялост на изолацията. За да отстраните проблема, моля изключете захранването на котела чрез външния автоматичен прекъсвач и се свържете с оторизиран сервизен център. Когато се появи грешка E1, има висок риск от токов удар. Използването на котела не е позволено, докато грешка E1 не бъде отстранена. Нарушение на водния поток през котела. Грешка E2. Този проблем може да проистича от няколко причини. Например, може да е повреда на помпата или водния поток да е по-малък от 3,7 литра в минута. Друга възможност е неизправност на сензора за поток. Може да се дължи на теч в топлоносителя, въздух в системата или неизправен въздушен вентил. За да отстраните неизправността, уверете се, че всички клапани на отоплителната система и кръга за битова гореща вода са отворени. Проверете и почистете грубия филтър, разположен точно преди циркулационната помпа на котела. Проверете визуално отоплителната система и кръга за БГВ за липса на течове от топлоносителя. При необходимост напълнете системата с топлоносител до препоръчителното налягане от ECN.2.1.4 бара. Налягането на топлоносителя се следи чрез манометъра на котела. Проверете състоянието на въздушните клапани в отоплителната система. Ако е необходимо, премахнете въздуха от отоплителната система или се свържете с оторизиран сервизен център. За откриване и отстраняване на грешки се препоръчва използването на сервизните параметри P1, P2 и P3. При диагностицирането на повредата ще е необходимо да изключите и след това да включите отново захранването на котела. Грешка на сензора за температура на изхода на котела E3. Възможните причини включват липса на връзка на сензора с контролния блок на котела или неизправност на сензора. За да отстраните грешката, свържете се с оторизиран сервизен център. Използването на котела е забранено, докато грешка E3 не бъде отстранена. Грешка на сензора за стайна температура E4. Възможната причина може да бъде изключен или повреден сензор. За да отстраните проблема, свържете се с оторизиран сервизен център. Когато се появи грешка E4, котелът продължава да работи. Грешка на сензора за температура на водата в бойлера за индиректно отопление E5. Причините може да са липса на връзка на сензора с контролния блок или неизправност на сензора. За да се отстрани проблемът, е необходимо да се свържете с оторизиран сервизен център. Когато се появи грешка E5, котелът продължава да работи само в режим на отопление. Прегряване, означаващо, че температурата на топлоносителя надвишава 90 градуса, води до грешка E6. Причините може да са повреден контролен блок или дефектен сензор за температура. За да отстраните неизправността, проверете състоянието на филтъра на котела и се свържете с оторизиран сервизен център. Грешка E6 автоматично изчезва, когато топлоносителят се охлади до температура от 65 градуса. Когато се появи грешка E6, отоплението спира. Липса на дистанционно управление на котела. Грешка E7. За да отстраните неизправността, проверете връзката с Wi-Fi мрежата. Системна грешка E0. Причината е срив или проблем в системата. За да поправите грешката, е необходимо да изключите автоматичния превключвател. Изчакайте поне 30 секунди и след това рестартирайте котела или се свържете с оторизиран сервизен център. Котелът не работи, грешка ER1. Причините може да са ненадежна връзка на контролния панел или неправилно изключване на захранването, което води до системна неизправност. За да отстраните неизправността, свалете предния панел и проверете връзката между контролния панел и дънната платка или се свържете с оторизиран сервизен център.